Търколи питката и ти след нея. Айде. Ще вървиш ли след питката? Айде пак да я търкулнем. Диде там до предметите. Айде бягай. Айде сега да взема малко. Айде сега да хванеш каквото искаш. О, падна на пърти. Айде от тук какво ще си избереш, мамо? Я виж. Какво ще си избереш? Зъболекарка. За зъби. Доктор ще бъда. Абе, нещо в медицина да ще. И много богата ще стане. И картата. Само парички ще имаш, да. Стоматолог, зъботехники. И картата, и химикал. И рецепти ще пишеш. Да, измий се зъбките сега. Зъбките. Айде. Да, и да стане лекарка. Айде сега най-голямото парче на доброто дете. Аз съм доброто. Ели, здрасти. Веселина на тебе троха, моето момче. Най-голямото парче за доброто Айде, мамо, да дете. залезеш. Чакайте картата. Почвам да си миеш зъбките ли, мамо? Не ми обръща внимание на питката.